Здравейте! Преди няколко дни публикувах видео за тази плетка, която е вариант на пчелна пита с едри клетки. Ще го намерите на този линк. В това видео ще дам информация за особеностите при плетенето и в кръг и някои варианти при добавяне на втори цвят. Накратко за класическата плетка. В два последователни етажа от по 4 реда се оформя този ромб. Важни са 4 и 8 ред, където се създава тази наметка. И тя се сваля във всички следващи редове, без да се изплита, докато се плете лицева плетка. Също в 4 и 8 ред се изплита наметката опаково, заедно с бримката, с която е създадена. При плетене в кръг. На първи ред се плете една лицева, една свалена, това е наметката, и една лицева, т.е. 2 лицеви и една свалена. Във втори ред се плетят пак 2 лицеви, една свалена, на третия ред също и на четвъртия ред, както и в плетенето с 2 куки, се плетат 2 заедно опаково и сваляме една бримка с наметка. От 5 до 8 ред плетем също както от 1 до 4 с отместване една бримка. Какви са особеностите при добавяне на втори цвят? На мострата съм показала два варианта. Първият е рая от 2 цвята, при което се плете 4 реда от единия цвят и 4 от другия. Особеността е в това, че цветът се сменя на последния ред от етажа, т.е. на 4 и 8 ред, където в един ред се изплита наметката на текущия етаж и се образува наметката на следващия. Това е този случай. Във втория вариант, който виждате тук, той е възможен само при плетене в кръг, защото втория цвят, в случая светлия, се добавя само в един ред, а останалите лицевата плетка са от основния цвят. С втория цвят се плетат само 4 и 8 ред. Записах това нестандартно видео, за да добавя информация за тази интересна плетка и за да разширя обхвата и на приложение. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!